Здравейте! Продължаваме за темата с Истанбулската конвенция. Никой не протестира, защото подкрепя насилието на жени. Протестират срещу неща, които няма нищо общо с конвенцията. Хората масово не са чели документа и не са запознати с неговите цели, но и им е бил представен като такъв, който ги кара да вземат позиция за нещо, за което не са запознати. Стига се до там, че хората дори смятат, че с приемането на конвенцията се подкрепя педофилията. От друга страна, множество хора излизат, за да протестират в полза на Истанбулската конвенция, като никой от тях не го прави с цел подкрепа на хомосексуализма. Всички, които подкрепят ратифицирането, не намесват по никакъв начин джендър идеологията и нейното приемане. Освен с разногласие сред народа, такива има и сред политиците. Масовите протести налагат отлагането на разглеждането на документа от Народното събрание, след което партия ГЕРБ обявява оттеглянето си от решението за конвенцията поради негативи, насочени към партията. Законопроектът за ратификация на конвенцията на Съвета на Европа за превенция и борба с насилието на жени и домашно насилие се оттегли, за да се преразгледа дали съвпада с Конституцията на Република България. Против приемането застават БСП и коалиционните партньори в правителството Обединени патриоти, Католическата, Православната и Протестантската църква, както и Главното мюфтийство на мюсулманите, също вземат позиция срещу документа. От групите, подкрепящи ратифицирането, най-добре организираната е тази на академични среди. Над 100 университетски преподаватели изпращат писмо до Народното събрание да се ратифицира конвенцията. Техните оценки и мнения са професионално подготвени, систематизирани и задълбочени, като е проучен международния опит и анализирана актуалната статистическа информация. В отговор политиците не реагират адекватно и нямат формулирани позиции на поставените въпроси. Конституционният съд решава, че договорът противоречи на Конституцията. Четирима съдии не са съгласни с мнението на мнозинството и смятат, че е в съответствие. От 8-те съдии, които са против документ, 5 са жени и 3 мъже. Редица неправителствени организации смятат, че решението на съда е унизително и порочно. Според активистите това е удар срещу правата на човека, интегритета на съдебната система и нарушава репутацията на страната. Към месец май 2018 година конвенцията е подписана от 45 държави. Европейските страни, които не са подписали договора, са България, Словакия, Чехия и Латвия, а извън Европа Русия, Азербайджан. Конвенцията на Съвета за Европа за борба с насилието над жени и домашното насилие не е ратифицирана в България, главно заради лошата комуникация и масовата дезинформация, която прави комуникационната кампания с цел да информира за целите и методите на договора, крайно неуспешна. Милиони са против това да се борим за правата на жените и спирането на насилието, защото не знаят за какво става дума, понеже им е предадено, че борбата вместо да защитава жените, защитава и налага нетрадиционна сексуална ориентация и цели да защитава така наречения трети пол. При това, както се вижда и от снимки на протестите, жените масово са срещу борбата с насилието над жени. Причината за това е грешно тълкование на документа и разпространението на фалшива информация, придружена с хорското невежество. Според доцента в Института по философия и социология на БАН Алексей Пампоров, негативните реакции срещу Истанбулската конвенция се дължат на лош превод на думата джендър. Той каза, че тази дума е преведена по три различни начина – пол, социален пол и джендърно. Нещо, което в текст на други езици е прилагателно, тук е съществително. Нещо, което е полово специфично, се превежда като социален пол. Самата конвенция прави разлика между мъжко и женско и няма нито едно изречение, свързано с трети пол или транссексуалност. Единственото място, на което се говори за сексуална ориентация, е алинеята, според която не трябва да се дискриминират правата на такива хора в случай, в който има насилие на почва дискриминация, прибавено към расизма и сексизма. Друго нещо, за което се говори, е узаконяването на гей браковете, докато единственият начин, по който се споменава брак в документа, е в контекста на домашното насилие в условията на брак. Друг мит за конвенцията, че ще се взимат на хората децата, което също е конспирация. Единственото нещо в конвенцията, което говори за права на деца,
е, че при определенето на родителските права трябва да се имат предвид минали случаи на насилие, както и това, че упражнявайки правото на посещение на деца, не трябва да се застрашава безопасността и правата нито на жертвата, нито на децата. Лошата комуникация на Конвенцията на Съвета на Европа за превенция и борба с насилието над жени и домашното насилие с българския народ се корени в лошия превод на една дума и нейното тълкование. Всичко това можеше да бъде предотвратено с по-подходящо определение и правилно дефиниране. Главната грешка в кампанията е разпространението на грешната информация и невежеството на хора, които вземат позиция без да са запознати с материята и нейната цел. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя материали за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако те ви допарят, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!